проект Job Trotter в търсене на работа и бихме искали да ви интервюираме. Казвате каква е точно вашата професия? Моята професия първо е геолог, т.е. аз изучавам скалите и историята на нашата планета Земя, но освен това съм и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски на студенти и геолози и именно преподавам история на Земята. Ние разбрахме, че сте полярен изследовател. Бихте ли обяснили какво представлява това? Полярен изследовател, това е човек, който работи в полярните региони. И то не само да работи, защото в полярните региони те се осигуряват, нужни са също и персонал, който да поддържа устройки, бази, все пак да има едно научно изследване, трябва да има и помощен персонал, но изследователите, това са учени, които изследват полярните региони, а полярните региони са бъдещето на нашата планета. Първо, там се наблюдава най-отчетливо промените на климата, които засягат всички нас. Там напоследък се наблюдава топене на ледниците. Това са изследователи, учени от най-различни области на науката. Това са биолози, еколози, геолози, глациолози, които изследват ледниците, геоморфолози. Това ли беше вашата мечта на работа? Моята мечта на работа беше първо да бъда човек, който работи сред природата. И това го постигнах, тъй като успях да завърши геология. Никога не съм мечтал да седя в канцелария, да бъда чиновник. Мечтал съм да бъда все пак със свободна професия, професията на геология именно такава. Не съм мечтал от малък да ставам полярен изследовател, но именно професията на геолога, т.е. това, което ми даде моята наука, да изследвам скалите, ми позволи да отида и в полярните региони и вече се влюбих и в тях. Кои са най-търсените професии за експедициите, които правите? Една експедиция е много комплексна. Там, освен учени, вече казах, че това са учени, които изследват най-различни аспекти на едни региони с по-сурови атмосферни условия. Това са полярните региони около двата полюса, Северния и Южния полюс. Трябва да има човек, който да готви, да осигурява храната в този полеви лагер или някаква полярна база. Трябва да има човек, който да се грижи за осигуряване на енергия. Генератори, които трябва да работят, трябва да има хора, които да осигуряват превоза, да се стигне до някакъв обект на изследване. Всеки се заема с задълженията си, както и тук в нормалния живот. Всеки работи, само че там е по-различно, тъй като ние работим, когато е вечен ден, работиме, когато е хубаво времето и може да работиш навънка, работиме до 9 вечерта, 10 вечерта, просто то не се стъмва. Но когато пък е лошо времето, не може да се работи навънка, седиме в базата, правим други неща, които да обработваме пробите. Вече се съобразяваме с условията, но все пак работиме там 3-4 месеца, което трябва да има някакъв режим на работа и на почивка, разбира се.